Въпроси много все неразгадани, наоколо само хулигани, куфари събрани, а причините все неразбрани. Болката усеща се някъде дълбоко, озлобени погледи, заковани в теб жестоко. Преживявания тежки, хората са като пешки, всеки недоволен от това, че мозъка е нередовен. Политиците виновни, парламента все краде, а вие само мрънкате. Щом живота си оправят, значи мозъците се набавят, а ние ще изгнием все така, някъде в неясната мъгла. Започваш да се чудиш ти ли си причината, че губиш себе си, обаче не поглеждаш и живота чуш не спираш да разглеждаш. Книгите затворени, телата по-разголени, децата жертви са и агресират, а родителите протестират. Изкривена е представата за съществуването на държавата. В колонка подредени, представи изкривени, живеят в свят все едно са неродени, а болката я крият, все едно са толкова студени.